От началото на сезона в европейския клубен футбол, отборът в най-силна форма е Манчестър Сити. Биха казали обаче само някой от вас. Други на мига биха се противопоставили, посочвайки 9-те поредни победи на Реал Мадрид. Трети ще кажат, а не забравяте ли, че Пари Сен-Жермен мачка всичко по пътя си. Четвърти ще споменат имената на Барселона, Арсенал и поне 5 други отбора. Тази дискусия може да продължава много дълго. Затова ние, на Board the Game, решихме да вземем различните мнения на колеги журналисти и анализатори и да ги превърнем в уникална порода си за България футболна суперкласация за моментната форма на отборите. Как се роди идеята, как работи анкетата и какви са резултатите от първото й провеждане? Всичко това в следващите минути на Board the Game. Останете с нас, няма да съжалявате. Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game, който за наше огромно щастие вече има над 5000 последователи. Благодарим на абсолютно всички за подкрепата. Започвам супер ентусиазиран да ви разказвам за нашата супер класация и тъй като това е първи епизод, в първите 5-6 минути само, надявам се, ще направим нужните уточнения, за да знаете в крайна сметка какво гледате, какво правим ние и какво искаме да ви покажем и да ви разкажем. А от следващите епизоди ще се съсредоточаваме единствено върху самата класация и цифрите. Започваме с пояснение за нашата цел, а тя по най-упростен начин гласи следното. Чрез търсене на експертни мнения да определяме 16-те отбора в най-силна форма към момента в европейския клубен футбол. Ще правим епизод на класацията, т.е. издание на класацията, веднъж месечно или по-често ще преценяваме в движение, в зависимост от това колко мачове се изиграят в даден период. Защото сега имаме прекъсване за национални отбори, след това в рамките на 3 седмици ще се изиграят 2 кръга от евротурнирите, които ще бъдат опаковани от страни с двубой във вътрешните шампионати и тогава ще дойде момента за втори епизод, т.е. ще мине месец от първия. След това обаче ще ни трябва вероятно само 3 седмици за третия епизод, защото много бързо ще се изиграят още 2 кръга от европейските турнири и когато дойде прекъсването за световното първенство, ще имаме третото издание на суперкласацията. Така че всичко ще се преценява с времето, нямаме точно определен период за следващо издание. Идеята е предимно заимствана от американските спортове. Там, в големите 4 шампионата, подобни класации се наричат Power Rankings, но не считаме, че има директен и ясен, достатъчно добър превод на този термин, затова избрахме супер класация. Мислим, че звучи достатъчно добре, гръмко и привлекателно. Доколкото разбрах от един от колегите, които вземат участие в първото издание на класацията, за европейски футбол същото правят колегите от ESPN FC, но със сигурност казвам, че на територията на България нашата суперкласация е уникална по рода си, неповторима, никъде другаде няма да я намерите. Имайте предвид, че спрямо американските спортове, тук изборът е много по-труден. При Power Rankings нещата как се случват, събират се всеки понеделник 20 журналисти, те правят своя личен топ 16 и ние заимстваме именно този подход. Но тук избор е по-труден, защото имаме голям брой отбори, различни първенства и турнири, едните имаме мачкат в Европа, но в местните шампионати са неубедителни, други правят обратното, т.е. имаме много субективни фактори и обстоятелства, но за тях ще стане дума след малко в отделна част. И сега, какъв е регламента, това, което най-много ви интересува, разбира се. В първата анкета участват 16 човека. Винаги ще гледаме да са поне толкова. Защо? Защото повече хора означава повече достоверност, разбира се, на подреждането. Това е основен принцип на социологическите проучвания, които по една разбираема причина в момента у нас отново набират сила и популярност. Като участват 16 човека, сред тях съм и аз, и ви казах и по-рано. Това са журналисти и футболни анализатори. За сега, моето лично решение, никой не ме е молил да го правя, е анкетата да бъде анонимна. Нека напреднем, нека суперкласацията се наложи и тогава вече ще помислим всеки да застава с името си зад своя избор и ще публикуваме, да кажем, всичките класации, всички анкетни карти в коментарите. Хората, които сме подбрали да участват в нашата суперкласация, са смело мога да наръка мои приятели. Благодаря им страшно много за това, че откликнаха. Просто без тяхната помощ няма как да се получи всичко това. Така че благодарности на абсолютно всички, които ни подкрепиха и участват. Това са хора, които следят всички първенства и турнири. И аз съм помислил доста, за да се свържа именно с тях, защото знам, че те имат максимално широк поглед и обхват над представянето на отборите в всички шампионати и турнири. Всеки от тях прави свой личен топ 16 спрямо представянето на отборите за периода. Вземат се предвид всички мачове и турнири, а в случая периода е от началото на сезона до тук. Как се случва точкуването? Във всяка от анкетните карти отбора, поставен на първо място, получава 16 точки, втория 15, третия 14, четвъртия 13 и така стигаме до последна 16-та позиция, на която се отрежда само една точка. След това напълно логично,
Точките се събират от всички анкетни карти и се прави финално класиране, което ние ви показваме във всеки епизод, който предстои от тук нататък на суперкласацията. Тоест, колкото повече мачове има между две издания на суперкласацията, толкова повече формата на отборите ще се променя и ще имаме размествания в класирането. Но разбира се, за нас вашето мнение е изключително важно, затова ни напишете вашия топ 16 в коментарите. Ако считате, че ще ви отнеме много време, напишете ни вашия топ 3, топ 5, топ 8. Ако искате ни напишете само отбора, който считате, че е в най-силна форма спрямо вашите виждания от началото на сезона. Пробвайте да съставите топ 16, ще видите, че не е лесно. Първите 5-6 позиции бързо ще се справите. Оттам насетне става много трудно и ще трябва да елиминирате доста тимове, които иначе считате, че трябва да са в топ 16, но ще осъзнаете, че няма място за тях. Аз давам обещанието още в първи епизод, че още за следващия втори ще помисля и ще направя всичко възможно вашето мнение по някакъв начин накуп с някаква анкета, може би, да съберем и процентно да направим ваше класиране на зрителите, на нашите последователи, което също да се отрази с точки върху второто издание на суперкласация. Иска ми се много набързо да минем през субективните фактори, защото знам, че вече в главите на много от вас в съзнанието им са се породили доста въпроси. И са си казали, ми да, ама тук трябва да се вземат преди много неща, за да се направи такава класация и тя накрая пак може да не е достоверна. И да, имате право, защото като субективни фактори можем да посочим, например, сила на първенствата. По-ценни ли са 3 поредни победи във Висшата лига на Англия, отколкото да кажем 5 последователни успеха във Френската лига 1? С или без европейски турнири? Кое е по-важното? Кои мачове са по-значими? Трябва ли да направим преценката, че един отбор, който мачка и в Европа, и в местното първенство, на 100% трябва да бъде пред друг тим, който играе само в местния шампионат, но пък има 7 поредни победи. Така че тук трябва да се направи разграничаване, както и на игровото представяне или резултата. Кое е по-важното? Има отбори, които може да играят страхотно, но пък да нямат късмет дори в 3-4 поредни мача, да пропускат положения, да не постигат гръмки резултати и само победи, пък други тимове да печелят с неубедителна игра. И тук трябва да се направи някаква преценка и всичко това да се помисли. Кой какво е гледал, разбира се. Затова имаме много участващи, но едни гледат повече, да кажем, английски футбол, други италиански, не всеки успява да изгледа абсолютно всичко то, дори и чисто физически е невъзможно. Има ли значение надскачането на очакванията, т.е. дали един отбор, който е прогнозиран да изпада, но печели 5 поредни победи в челото на таблицата, се справя по-силно и трябва да е на по-висока позиция в класацията, от силен отбор, който печели много, но в крайна сметка се случва напълно очаквано и не предизвиква някакви изненади и сензации. Лични предпочитания, разбира се, всеки има такива, но не само на отбори, но и на игрови стил. Един фен на футбола харесва атакуващ футбол, друг харесва по-балансиран такъв, един харесва футбол с прес и с динамика, друг с добра защита. Всеки има своите лични виждания. Затова, за да могат да бъдат потиснати субективните фактори и те да бъдат минимизирани като отразяване върху класацията, се търсят повече хора. Това пак е основен принцип на социологията. Търсим повече хора и по този начин подобни субективни фактори би трябвало да бъдат свити като отражение върху подреждането. И сред тези повече хора, за първи епизод, пък и за всеки следващ, силно се надявам, имаме един специален човек, който реши да застане зад своята анкета не само с името, но и с лицето си, човек, на който Board the Game държи до огромна степен своето развитие и началния тласък, който ни беше даден, дами и господа, представям ви Боби от Фен Сектор и неговия топ 16. Здрасти от мен, ето и моите топ 16 отбора, подредени според тяхната моментна форма. Започвам с 153-то място, където е Ювентус. Просто нямаше как да не включа някъде любимия си отбор. Мисля, че това е точното място за него в момента и се надявам Алегри да направи нещо по въпроса, като например да каже Ариведерчи. И от 153-то място скачаме на 16-то, където съм сложил Лудогорец и от патриотична гледна точка, а и заради това, че победиха Рома, играха добре срещу Бетис, пък и в първенството не вървят никак зле. Така че на 16-то място едно българско предложение от мен, Лудогорец. На 15-то място слагам Удинезе, които биха Интер, преди това разбиха Рома, биха Монца, нещо, което е изключително трудно за някои отбори в Италия. Така че 15-ти Удинезе. На 14-то място слагам Марсилия, отбор, който върви без загуба в първенството, но пък в Шампионска лига нещата са малко по-различни. Въпреки това, Марсилия 14-ти. На 13-то място слагам Тотнам, моят кандидат-шампион в Англия, който като че ли така започва леко да набира скорост и един
един Сон, който онзи ден вкара хетрик за 13 минути. На 12-то място слагам Манчестър Юнайтед. Малко изненадващо за някой, но пък предвид представянето им в последните матчове, мисля, че Юнайтед започва да навлиза в страхотна форма за радост на Ники. На 11-то място слагам Борусия Дортмунд, отбор, който най-сетне има реален шанс да спечели титлата в Германия. Айде, нека това да се случи. В десятката слагам Аталанта, отбор, който също продължава да е без загуба в италианската серия към този момент. На 9-то място Аякс вървят супер в първенството, в Шампионска лига също се представят доста добре, макар че загубиха от Ливърпул, но пък моментната им форма е страхотна, така че Аякс 9-ти. На 8-то място поставям водачът в Бундеслигата Унион Берлин. Колко дълго ще остана там изобщо не ми е ясно, но пък към този момент демонстрират страхотна форма. На 7-то място слагам Арсенал, които напоследък вдъхват изключително много надежда на всички свои фенове, които през годините страдаха много. Отборът има абсолютно реален шанс да влезе в четворката, а защо не да се бори за нещо повече? На 6-то място слагам Бенфика. Причината: 7 от 7 в Португалия, 2 от 2 в Шампионска лига и много скъсани нерви в матч срещу Ювентус, обаче абсолютно заслужено, отборът на Бенфика влиза в шестицата. На 5-то място слагам Барселона, които все повече започват да приличат на онова страшилище, с което никой не иска да играе. Играят супер, вкарват много и със сигурност са готови за шампиони. На 4-то място слагам Наполи, който освен че води в Италия, се представя прекрасно и в Шампионска лига и ако продължи така, шампионската титла няма да бъде мираж. На 3-то място слагам отборът на ПСЖ. Там каквито и скандали да има в момента, на терена нещата изглеждат повече от прекрасно. Феноменален Неймар, страхотен Мбапе, фантастичен Лео Меси. На 2-ро място поставям Реал Мадрид, каквото и да кажа за тях в момента ще е малко. Отбор, който и в Шампионска лига е без грешка, и в Испания е без грешка. Абе, татко Карлос и знае какво да прави. На 1-ро място и отборът, който според мен в момента е в най-добра форма, е Манчестър Сити. И по-специално един Холанд, който вече ако вкара само един гол в някой матч, изглежда като не толкова добро представяне. Уникален нападател в един уникален отбор. Така подредих аз моите 16 отбора. Не можах да намеря място нито на Етър, нито на Ливърпул, но това е положението. Чао от мен! Благодарим на Боби за участието и за видеото, което ни изпрати. Ако не сте негови абонати, задължително прегледайте канала му Фен сектор и станете такива, заслужава си. А ако прецените, че и ние заслужаваме вашето доверие, то тогава, разбира се, ще сме много радостни. Ако харесате епизода, споделите го с ваши близки и приятели, за да им покажете кои са отборите в най-силна форма и станете наши последователи. Най-сетне стигаме и до самата класация, като започваме с обзорна статистика, за да ви кажа, че получихме от всички 16 анкети имената на 44 отбора от 21 държави. Като във всички анкетни карти попаднаха само 4 отбора, а в 15 от 16, т.е. липсвайки само в една от 16 класации, са 3 отбора. На кои са те, ще разберете буквално след броени минути. От тук насетне няма да ви натоварвам с нова информация, само ще ви показвам точки и имена на отбори. Като от уважение към хората, които направиха анкетите, постараха се, помислиха доста дълго време за да съставят своите класации, от уважение към имената на отборите, които все пак получиха точки, винаги във всеки епизод на суперкласацията ще ви показваме дори и отборите, но много набързо минавайки през тях, които не попадат в топ 16. Така, например, започваме с отбори, получили по една точка, останали на последна позиция в дадена анкета. Това са естонския Флора Талин. Не се смейте! Имената на Флора Талин, на Динамо Тбилиси, на Каза Пия не бива да предизвикат ехидни усмивки и ирония сред вас. Много се радвам, че ги имаме, защото хората, които са ги подбрали, считат, че това са тимове и то наистина така, които се справят чудесно, най-вече във вътрешните си първенства. Но понякога ние говорим за такива имена само през 10 години, ако случайно този тим влезе в групова фаза на европейския турнир. А сега се надявам, че като видите имената на Флора Талин, наистина на Каза Пия, дори ако искате на Лориен, ще им обърнете внимание, ще погледнете какво правят и ще кажете да, има някаква логика. Все пак това не са тимове, които влизат в топ 16, те получават по една-две точки и аз се радвам, че присъстват изобщо и на дъската. Така че Флора Талин, който се справя добре в естонското първенство и типично там е доминант. Имаме шампиона на Белгия Брюш, който започна с 2 победи в Шампионска лига и дори аз се озадачавам, мислих, че малко повече точки ще му бъдат дадени. Атлетик Билбао е сред ранните челници в испанското първенство. Цървена звезда разочарова поне мен, че не се справя никак добре в европейските турнири и Зенит също получава по една точка. Ние нямаме забрана за клубове от Беларус или Русия, както и в европейските турнири за вторите, така че и техните имена присъстват с нашата класация, няма нищо толкова лошо, ние сме фенове на футбола, политиката не ни интересува, поне мен. 2 точки за Динамо Тбилиси, който и без Кварцхелия си се справя доста добре, 3 точки за новака в португалския шампионат Каза Пия, който се представя брилянтно и постига един куп победи, които никой не е очаквал, Селтик също с 3 точки, който пък допусна
шампионат на загуба за първи път от над една година, ако не се лъжа, само преди няколко дни срещу Сент Мирън, мисля, че беше. 4 точки за Лориент, което е сред ранните лидери в Лига 1, много високо в таблицата, със страхотен, много красив футбол. Гледайте някой мач на Лориент, няма да съжалявате. Шахтьор Донецк пък започна с 4 точки в Шампионска лига, въпреки липсата на много мачове в последната половин година и със сигурност нарушената спортна и чисто техническа, физическа форма. 5 точки за Ланс, който е без загуба в Лига 1. Лудогорец само заради победата срещу Рома заслужава да получи 5 точки и да бъде изобщо поставен в част от анкетите. Брайтън също с 5 точки, само една повече за Ливърпул, който те първо ще трябва да се потруди доста, за да влезе в топ 16. Виждате, че всички хора буквално не считат, че в момента формата на Ливърпул е сред най-добрите в Европа. 7 точки за Спортинг Лисабон, за лидера в норвежкото първенство Молде, който печели матч след матч, и Истанбул Башак Шахир, който, ако не се лъжа, вече над 20 мача няма загуба във всички турнири. 8 точки за Ференцварош, за унгарския гранд, и за AZ Алкмар, който преди няколко дни нанесе загуба на Аякс, и то правейки обрат срещу гранда от Амстердам. 9 точки за Фрайбург, който е на висока позиция в Бундеслигата. 10 точки за Виктория Пилзен, който мачка в Чехия, само че в Шампионска лига се натресе на много неподходяща група. 13 точки за Антверп, който, ако някой не е разбрал, ако не се лъжа, в бългийското първенство не просто е лидер, но е с 9 победи от 9 мача и 27 точки. Това в толкова труден за прогнозиране шампионат като белгийския е страхотно постижение. 15 точки за Динамо Загреб, който все пак победи Челси, така че си заслужава тези точки. 16 точки за PSV Eindhoven, който спечели суперкупата на Нидерландия, не влезе в Шампионска лига, но пък се справя доста добре от началото на сезона на Ередивизи. Зазор пък записа равенство в Шампионска лига, най-малкото за това заслужава да бъде с 16 точки срещу Милан и срещу Челси в последователни седмици. 18 точки за шампиона на Италия Милан и 26 точки за Манчестър Юнайтед. Явно, че формата на червените дяволи се подобрява и за това получават малко повече точки. Но всеки от тези тимове ще трябва да се справят доста по-добре в следващите седмици, след като се възобновят клубните мачове, за да попадне в следващото издание на суперкласацията в топ 16, а ние се насочваме именно на там. На последното 16-то място в първото издание на суперкласацията е Борусия Дортмунд, който получава 34 точки, попадайки в общо 7 анкети. Най-високата позиция, на която жълто-черните са поставени във всички анкетни карти, в които влизат, е 8-та. От началото на сезона 5 победи и 2 загуби. Второ място в Бундеслигата за тима на Един Терзич, в Шампионска лига победа срещу Копенхаген с 3-0 и все пак стабилно представяне срещу Манчестър Сити, въпреки допуснатия обрат. Все пак говорим за гостуване в Англия. За мен най-важно, че Борусия Дортмунд изглежда доста по-стабилно в защита, за разлика от последните, буквално бих казал, 5-6 години. Не вкарва толкова много, но и получава далеч по-малко. Общо взето също важи за 15-я в класацията Олимпик Марсилия с 8 точки повече, 42, ОМ в 8 класации попада, като най-високата позиция, на която е поставен, е 7-та. Въпреки летните трусове, смяната на Хорхе Санполи и Сигур Тудор, Олимпик Марсилия стартира с фантастичните 6 победи и 2 равенства без загуба в първите 8 кръга на Лига 1. Само 5 допуснати гола в тези 8 мача, това е може би най-впечатляващо, но отново представянето в Шампионска лига е изключително слабо, загуби от Тотнам и от Айнтрахт Франкфурт. На 14-то място е страхотната изненада до момента от началото на сезона в серия А. Разбира се, става дума за Удинезе, който получава 44 точки, попада в 9 от 16 класации, като дори в една от тях е поставен на супер престижно 6-то място. След 7 кръга, актив от 5 победи и то 5 поредни в момента. Актуална серия 1 равенство, 1 загуба, 16 точки и 3-то място в класирането. Това е изравнен най-силен старт в историята на бянконерите след 7 кръга в серия А, и то с нов треньор Андреа Сотил, който замени Габриеле Чофи през лятото. 1-0 над Фиорентина, 4-0 над Рома и 3-1 над Интер са само част от акцентите в представането на Удинезе до момента. На 13-то място е Байер Мюнхен. Аз съм озадачен, че изобщо Байерн попада в топ 16, но такъв е изборът на всички участвали в анкетата. Аз си казвам директно, че в моята Байер Мюнхен не попада, защото форма от 3 равенства и една загуба в 4 поредни мача от Бундеслигата изобщо не прилича на Байерн, но все пак 57 точки. Байерн попада в 6 класации, само в 6, но забележете, с 1, 6 и 3 седми места събира достатъчно много точки. Най-вече предполагам, че избора на колегите е заради представянето в Шампионска лига. 2-0 срещу Интер и 2-0 срещу Барселона. Но след 15 на 1 гол в разлика в първите 3 кръга, сега доста слабо представяне, 3 поредни хикса и дори загуба от Аугсбург. Затова Байерн все пак е чак 13. 12-то място поделят два отбора с еднакъв актив от точки, по 62 за Бетис и за Аякс. Зелено-белите на Манойо Пелегрини попаднаха в 11 класации с най-висока позиция 6-та. 7 победи в 8 мача от всички турнири от началото на сезона, една единствена загуба и тя дойде от шампиона и на Испания и на Европа, това е Реал Мадрид 1-2. В момента серия от 4 поредни победи за Хоакин и компания, докато Аякс
попадна в две класации по-малко 9, също с най-висока позиция 6-та. След 3 на 5 от PSV Eindhoven за Суперкубата на Нидерландия, серия от 7 поредни победи с голова разлика 24-3, докато не се стигна до поредните загуби от Ливърпул и AZ Alkmaar с 1-2 в рамките на няколко дни. В момента Аякс дели върха в Eredivisie с по 18 точки в конкуренцията на големия си съперник PSV Eindhoven. На 11-то място е състава на Брага, напълно заслужено, с 66 точки. Брага получава точки от 9 анкети, като има едно трето, обърнете внимание, едно четвърто и едно пето място, но и едно последно. От началото на сезона в 9 мача 8 победи и то те са поредни за тима на Брага с голова разлика 23 отбелязани срещу само 2 получени гола със страхотна работа в защита. Само едно равенство дошло още в първия кръг на португалския шампионат 3-3 със Спортинг Лисабон. 19 точки в класирането на португалския шампионат на 2 зад Бенфика, който е безгрешен и ще намерим след малко в таблицата. Влизаме в топ 10 с лидера в германската Бундеслига Унион Берлин, който получава 75 точки в първото издание на суперкласацията. Обърнете внимание, германският тим попада в 12 от 16 анкети. Има 3 седми места, но и в същото време 4 15-ти, но взима точки от огромен брой от анкетираните, това са 75%, бързо ги сметнах. От началото на сезона в шампионата 5 победи, 2 равенства, без загуба, 17 точки на първото място, но пък Унион загуби и двата си мача в Лига Европа. Повече няма да ви казвам за този тим, защото може да разберете всичко в детайли за историята, за формата, за трансформацията на Унион в последните години от нашето специално посветено видео на този клуб, което може да откриете на канала. На 9-та позиция стигаме до богинята, до Аталанта от Бергамо, само с 3 точки повече от Унион, 78. Аталанта попада, забележете, в 14 от 16 анкети, но пък най-високата позиция е 9-та, но пък поне получава точки от огромен брой анкетирани. Същия актив като на Унион след 7 кръга, 5 победи и 2 равенства, без загуба, 17 точки, голова разлика 11-3, най-добрия старт след първите 7 кръга в серия в историята на Аталанта и то след доста промени в състава през последните години. Но Гасперини продължава да показва, че вълшебник, неговият тим направи равенство с Милан, дори преди няколко дни в 7-я кръг спечели гостуване на Рома с 1-0. В топ 8, само с една точка повече от Аталанта, попада Тотнам, който събира 79 в нашата анкета, получавайки точки от 13 човека с най-високо позициониране на 6-то място, 5 победи и 2 равенства без загуба от началото на сезона в Висшата лига, трето място в шампионата, само на точка зад лидера и голям съперник Арсенал. Но изненадващо за мен, Тотнам загуби от Спортинг Лисабон в шампионска лига, след това обаче пък си го изкара на Лестър, вкарвайки 6 гола. Хюн Минсон също започна да бележи най-сетне. Но тук насетне виждате голямата разлика, можем да я наречем пропаст, дупка, но скачаме чак на ниво над 160 точки, за да открием Барселона на 7-то място с точно 164. Каталунците влязоха в анкетните карти на 16 от 16 човека с 2 трети места, 2 четвърти и 3 пети и си мисля, че ако бяха победили Байер Мюнхен или поне не бяха загубили, то тогава със сигурност щяха да бъдат в топ 5, ако не и по-нагоре. Факта, че Барса, между другото, от нито един човек не е позициониран по-ниско от 11-то място, което също е показателно за формата на отбора. От началото на сезона 5 победи и равенство в 6 кръга от Ла Лига, 16 точки, само един допуснат гол тима на Шави. Е нормално, че около първата позиция явно битката с Реал Мадрид ще бъде зрелищна. Челната шестица се открива от лидера в английската Висша лига Арсенал с 173 точки. Арсенал е избран в анкетите на 15 от 16 човека с 1-2 място, нито една оглавена анкета, между другото, 2-3 и 5-5 места. Арсенал до момента с 7 победи в 8 мача от всички турнири от началото на сезона, 6 от тях в английския шампионат, единствената загуба 1-3 от Манчестър Юнайтед. Лидер в Премьер Лиг с 18 точки, тима на Микел Артета, който показва чудесен футбол, вкарва голове и перфектно използва новите си попълнения. На пето място е тима на Бенфика с 7 точки повече от топчиите, 180 за лисабонските орли, които попаднаха в анкетата на всеки един участваш в нашата суперкласация. Една оглавена анкета дори от Бенфика, т.е. едно първо място и получени 16 точки само от него. 7 победи в 7 мача от португалското първенство, но без до момента Бенфика да е играл в дербите или да е имал особено трудни изпитания поне по мое осмотрение. 13 поредни победи във всички турнири от началото на сезона. Нито една грешна стъпка под ръководството на новия наставник Рогер Шмидт. И разбира се, сред тези успехи трябва да отличим този с 2-1 при гостуването на Ювентус в Шампионска лига. И то постигайки обратно сред Торино. Стигаме и до отборите, които към момента изглеждат в най-силна форма. Точно 10 точки повече от Бенфика има тима на Наполи на четвъртата позиция с 190.
Партеропеите ги събират, попадайки в 15 от 16 анкети, една от тях оглавяват с 2 втори и 3 трети места. След доста промени през лятото, важни футболисти, които напуснаха, доста играчи бяха взети, тима на Лучано Спалети и самия треньор вършат фантастична работа с 7 победи в първите 9 мача от всички турнири, 5 поредни успеха, сред тях 2 на 1 срещу Лацио на Олимпико, грандиозното 4 на 1 дома срещу Ливърпул и 2 на 1 при визитата на шампиона Милан от преди броени дни. На трето място Манчестър Сити е първият тим, който минава границата от 200 точки, с 205 са гражданите на Пеп Гвардиола, които също влизат в 15 от 16 класации, имат, забележете, 3 първи места, 3 втори и нито веднъж не изпадат от топ 6 в тези 15 анкети, в които са включени. Към момента серията на сините от Манчестър е от 7 победи и 2 равенства без загуба, като в 8 от мачовете момчетата на Гвардиола вкарват поне 2 гола. Всичко това след като загубиха с 1 на 3, разбира се, от Ливърпул в мача за Community Shield. До тук обаче Манчестър Сити да отбележим, че няма някакви кой знае колко големи дербита във Висшата лига и те първа сякаш най-сериозните изпитания предстоят, но старта е страхотен, включително с 2 победи в 2 мача от Шампионска лига. Според първото издание на футболната суперкласация на Борда Гейм, отборът в най-силна форма в началото на сезона е Реал Мадрид. Не вярвам, че много от вас ще са изненадани, но за мен интересен е резултата. Белите събират 249 от възможни 256 точки. Причината не са успехите от миналия сезон, титлата в Испания и 14-та европейска клубна купа в историята на Реал Мадрид, ами 9-те поредни победи в първите 9 мача от новия сезон, включително спечелена на суперкупа на УЕФА в мача срещу Айнтракт Франкфурт. Тима Анчелоти отново ни демонстрира стандартните вече за него обрати, висока резултатност, в същото време малко допуснати голове, зрелищни комбинации и феноменални попадения. Трябва да отбележим, че Реал Мадрид има 9 спечелени анкети и в нито една не е извън топ 2. Т.е. в останалите колко са 7, Реал Мадрид е на втора позиция и така съответно от максимални 256 точки губи само 7, за да стигне до ниво 249. Но си мисля, че с развитие на сезона този резултат от всеки следващ отбор на първа позиция в нашата суперкласация много трудно ще бъде подобрен. Сред резултатите на Реал Мадрид отбелязваме спечеленото мадридско дерби срещу Атлетико, 3 на 0 на Целтик, 3 на 1 срещу Еспаньол и 4 на 1 срещу Селта в 2, иначе коварни гостувания, които можем да наречем по този начин. На втора позиция вече сте видели на дъската е Пари Сен Жермен с 214 точки, попаднал във всички анкетни карти с 2 първи места, 1 второ и 4 трети места, но е важно да отбележим, че в 14 от 16 класации парижани не изпадат от топ 4, затова и взимат доста точки и се нареждат на втора позиция, напълно заслужено. След 10 победи в първите 11 мача от всички турнири, без нито една загуба, успехи над Лион, над Ювентус, 7 на 1 срещу Лил, пък и разбира се спечелен трофей на шампионите след категорична победа срещу Нант и най-важното за хората, които харесват ПСЖ, пък и може би за хората, които просто гледат ПСЖ, за да наблюдават Меси, Неймар и Мбапе, е, че именно голямата тройка е много ефективна в момента, но ПСЖ е подгласник на Реал Мадрид поне в началото на сезона в нашата суперкласация. Виждате целият топ 16, а за да се озадачите от личния мой, просто трябва да погледнете закачения коментар под видеото. Но не забравяйте, че ни е изключително важно именно в коментарите да разберем от вас дали ви харесва идеята за суперкласацията, за да знаем дали си заслужава да продължаваме с нея. До нови срещи на Борда Гейм!